Здравейте, приятели! Мама и тата днес ме ще с нов колов за моя телефон. Днес ще го слагаме и ще го отваряме заедно. И ще донеса второто нещо, което ме изненадах. Така, продължаваме с второто нещо, което ми подариха. А то мисля, че е такова да ти хваща телефона отдолу. Ще ви го покажа. И днес ще ги отваряме заедно. Така, отваряме първия колов. Колова за телефона. Тъно. Оле, хора. Готин. И пипаме така жбуската. Не се правим да говорим на някакво видео е така. Само колова. И то така ми се... колко е приятно. Вижте тук как е такова. И наистина вижте колко хубаво са принтирани целувките в цвят. Опитайте се да познаете в кой цвят е. Мисля, че знаете, но... Да. И този кълъв е от... не знам къде. Просто идва от един китайски магазин, който има повече, който има кълъв и козметика. Това оттам ми купи много готини неща. Да. И сега ще сложим на моят телефон. Ще го спра. Ето вижте. Сетива. И много сладичко и сладурчо. Признавате ли си? Продължаваме с второто нещо, което не знам всъщност какво е. Хората такова. Ще се върна, когато го сложа на самия кълъв. И тук горе сложих го. Сега не може да се сложи горе, но пък това е още по-яко, защото може да се така. Сладурско. Обаче телефона ми тук мама и тета постоянно изпират. Но да, ето кълъфа. И да, айде. Не забравяйте да се абонирате за още такива видеа. Не забравяйте да се абонирате, да ви покажа какво са ми подарили от рождения ден. Чао! Чао, мили мои!